Тази продукция е финансирана от Програмата за морско дело, рибарство и аквакултури чрез Европейския фонд за морско дело, рибарство и аквакултури. Процедурата е насочена към оператори в риболовния сектор, както физически, така и юридически лица, регистрирани по Търговския закон. Финансират се дейности като добавяне на стойност към уловите, песка туризъм, оборудване за безопасност, иновации на борда на корабите и оползотворяване на нежелания улов. Целта е да се подобри икономическият и социалният статус на рибарите, особено от дребномащабния крайбрежен риболов, без да се увеличава риболовният натиск. Процедурата разполага с над 3,5 милиона лева с възможност за 100% финансиране на оператори от дребномащабния крайбрежен риболов. Кандидатстването се извършва онлайн чрез информационната система за управление на средствата от Европейския съюз ИСУН. Подробности, документи и насоки ще откриете на сайта eufunds.bg. Тази продукция е финансирана от Програмата за морско дело, рибарство и аквакултури чрез Европейския фонд за морско дело, рибарство и аквакултури.